Здравейте, приятели! Утре е премиерата на Windows 8 на световен мащаб. Ето че в България имаме един от първите продукти с такава операционна система и това е продуктът на Sony, Sony Duo 11. Може да се досетите, става въпрос за 11-инчов ултрабук таблет, нещо смесено между двете. Показвали сме го вече на изложението в Берлин и в 2012. Знаете, че това е хибридно устройство, което съчетава мултитъч функциите на капацитивен таблет и естествено функциите на функционален лаптоп, като това, което са направили от Sony, наистина много интересно, защото са успели, въпреки малкият размер на подложката, да вградят бутони ляв и десен, както виждате на мишката, дори с кролер бутон, както и малък тракпоинт. Плюс това, тази клавиатура има и подсветка. Това, което може да кажем за моделът, е, че ще се продава на малко по-висока цена спрямо конкуренти, които за сега още не са обявили окончателно цените си. Чака се този Sony Duo 11 да бъде на цена от около 2599 лева, което прави никак не ефтин за българския потребител, но пък наистина моделът има доста какво да покаже. Много качествен дисплей, виждате, че ъглите на виждане са наистина много широки. Плюс това в комплекта получавате и такава написалка или стилус, както е по-популярен този продукт, с който можете да естествено да работите, кликайки върху екрана или пък да изписвате нещо конкретно. Sony Duo 11, 128 GB SSD, Core i5 процесор, нисковолтажен естествено. Предстои да направим пълни тестове и ревю, видео на модела, веднага след като имаме повече време, за да му обърнем внимание в news.tablet.bg и news.laptop.bg. Само че